Тайните на привличането, които никой не споделя с теб. Привличането е основна част от човешките взаимоотношения и играе ключова роля в създаването на връзки. То води до емоционална и физическа близост, която е от съществено значение за дълготрайни и успешни отношения. Мнозина не осъзнават колко сложна е химията зад привличането. Това не е просто въпрос на външен вид или съвместими характери. Има много повече фактори, които влияят на нашето възприятие и избор. Привличането е сложен процес, който включва емоции, физическо влечение и психологически фактори. То е силата, която ни кара да се свързваме с други хора и да изграждаме отношения, основани на доверие и разбиране. Научната гледна точка върху привличането разкрива как химичните реакции в мозъка ни влияят на емоциите и поведението ни. Невротрансмитерите, като допамин и серотонин, играят ключова роля в създаването на чувството за привързаност и любов. Езикът на любовта предоставя ценни уроци за това как да изразяваме обичта си. Разбирайки предпочитанията на партньора, можем да задълбочим емоционалната връзка и да създадем потопли, взаимно удовлетворяващи отношения. Времето и мястото играят значителна роля в привличането, влияйки върху настроението и възприемането. Подходящата обстановка може да предразположи към по-искрени и открити отношения, като същевременно засили чувството на близост. Жестовете и малките неща често говорят по-силно от думите. Те показват внимание и грижа, което укрепва доверието и любовта. Малките изненади и внимателни действия могат значително да подобрят емоционалната връзка между партньорите. Личната харизма е ключов фактор за привличането на хора. Тя се проявява чрез увереност, искреност и топлота. Усмивката и позитивното отношение също играят важна роля в създаването на харизматично излъчване. Откритата комуникация е основа за здрави взаимоотношения. Когато сме честни и директни, изграждаме доверие и разбираме по-добре нуждите на другия. Това води до по-дълбоки и значими връзки. Доверието и интимността се изграждат с времето. Те изискват постоянство и искрен интерес към партньора. Споделянето на лични мисли и чувства укрепва връзката и създава усещане за сигурност и принадлежност. Хармонията между разума и сърцето е важна за успешни отношения. Балансът между емоциите и логиката помага да се вземат обмислени решения и да се избегнат ненужни конфликти, като същевременно се запази страстта. Прилагането на тези тайни в живота ви може да трансформира вашите взаимоотношения. Бъдете автентични и комуникирайте открито, за да изградите дълготрайни и здрави връзки. Използвайте наученото, за да постигнете хармония и щастие.